Здравейте хора, днес в днешното видео ще представя нашия футболен отбор на село, който не е деца, а са големи хора. Просто е аматьорски спортен клуб. Изказа Зенит Ветрен, който тази седмица или по-другата седмица може би ще кача видео Зенит Ветрен Дол срещу Братаница. Това Братаница е село и то е точно до Ветрен Дол. Отбор се казва Зенит, а селото Ветрен Дол. Пожелаваме нашите момчета да бият, защото не знам от колко мача насам нямат загуба, но и така да продължават. Да няма загуби, защото по едно време имаха много загуби, но да продължават смело. Смело напред, ние ги подкрепяме на нашето село. И хора, ако искате нещо ново, ето, пак този клуб. Скоро искаме да съберем и 100 абонати, защото ще почваме по-екстремни видеа. А сега хора, аз ви казвам чао и до скоро!